До кога да работите, ако сте бременна? Бременната жена има право да излезе в платен отпуск по майчинство след 34-та гестационна седмица на бременността. По законова уредба в нашата страна, бременните би трябвало да бъдат изведени от работната среда, ако работят в среда с нискочастотни рентгенови, ултразвукови лъчения или със светливи органични съединения. Нямат право да работят нощен труд. В противен случай работодателя е длъжен да ги трудоустрои на подходяща за износването на бременността трудова позиция.